You and my friends would hang out on the weekend. И така, здравейте, всички, аз съм Сергей и днес ще теглим таблата да открите предимно акаунта. Имаме 103 марта и 1167 гледания, за което много ви благодаря. Да, сега ще теглим таблата. Има да се гледа тества. Така, и нека да логна в коментарите. Няма тегля резерви. Направо първия победител е No Not TV. Имам скайпа. MyNewsBG е втория победител. Третия победител е CNX TV. Така. Те са тримата победители. След малко ще им пиша, че печелят, ще им дам плейл акаунтите. Да. Няма какво да кажа друго. Тук имаш още игри. Хора не се свързвате, че сте спечели и нещо такова. Ще има още много томболи, да, които ще може да спечелите. И да, това беше. До скоро.